Празник на слънцето е и възродения живот. Празник, свързан с семейното щастие, любовта и най-вече тайнството на природата и лечебната сила на билките. Това е Енов ден. Вечерието на празника молите събират мълчана вода от три пресни извора. Всяка девойка пуска пръстна скитка в менчето и водата се оставя да пренощува под трендафа, за да може звездите да я пречистят. Еновско утро е. Билките имат най-голяма сила. Народните лечители смятат, че набраните в рано еновско утро билки и треви имат най-голямата целебна сила. Горо, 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 горо
С тази метла, специално подготвена на днешния ден, наречена Еньовска метла, се измита най-напред къщата, двора, трапезата, където се слага стаята, за да се причисти от болести, от някакви негативи, които са навлезнали през годината, защото всичко се случва. И след като се замете всичко, след това се прави прекапване на трапезата, да може и яденето, което е приготвено, да бъде пречистено и да се ползва за здраве. Прекаждането се извършва с стари билки, запазени от миналогодишния венец, който, нали, днес вече се изхвърля, и с тази билка, която е от Еньовче, Пелин и Босили, прекажда се трапезата и след това празника продължава. На билките, погледни колко билки има, на здравето, празника на цветята, да? Защо ме теше, бабо? Ами, за да изгоним старото чедо. През годината имаше много болести и всяка година е така, нали, боледуват и децата, и възрастните. Затова се ставя Еньовската метла, замитаме да се пречисти. След това... Здраве. Прекаждаме, да? А ти защо прекаждаше? Видях, че тук навсякъде обиколя. Да. Ами трябва, чедо, трябва да си пречисти трапезата, всичко да е пречистено. Нали, знаеш, Темянчето, Босилека, Пелина, всичко това гони лошото. Лошите си ги си изгонят. А защо този празник се нарича Еньов ден? Е, чедо, всяко наименование си има и причина, има си и повод за да се нарича така. Има една хубава приказка, която я знам още от майка, от баба, от много отдавна. И ще ти я разкажа на тебе. Тя е много интересна. Малко е тъжничка, ама какво да правим? Такива са били времената, чедо. На времето младите като тебе не са имали право да се женят къде му е мерако, къде му сърце тегли, ами къде мама и тате кажат. И така в едно село и мало такива младички харесвали са се и са правили сметка да правят семейство. И ама таткото на момата да иде сам да си направи тази работа. Отива в едно чуждо село далечно и там намира едно момче, с него си си уговарят с родителите да го оженят за нея. И дошло време вече за сватбата, момичето нищичко не знае, че е. И дошли отвънка музика, сватба, и Боже, то се чуди защо е, какво е, и е прибулили. Така приготвили е да я карат. Тя се обича нейното приятелче, което се е казвало Еньо. А тя се е казвала Станка. Ама не може нищо да направи. Прибулили я, направили я невеста и я закарали. Път я бил далече, минавало се през една река, та чак друго село да иде.
И тя горката върви, те така, нали, са били прибурени сълзите и капат по пътя, ама върви, що да направи. И си мисли, какво да направи, да се откаже, да не ходи там, защото не се знае какъв е, може да е някой грозен, може да е някой стар, дето не го иска тя. Минава ли над една река и тя с целия си акъл решава да се насложи край на живота. Хвърля се от моста в реката и се отдавила. Обаче златното момче Еню, приятелчето й, научило се за това нещо, така се е изплашило, така се е разядосало, полупило се, денонощно плаче, не излиза навънка, станката па станка, станката станка. Минават дни, минават месеци, години, че до то не станало, нито пред народ да излезне, нито нещо да хапне. Толкова се разболяло, че под него просто постелите подгизнали. От неговите мъки на Господ му станало тежко, та такава суша дал, че земята се не покала. Стоката няма къде водичка да намеря да се напия. И минава вече 9 години и мал сестричка по-голема от него, Янка се е казвала. Тя как си ткала на разбоя, всеки ден и мислила, що да направи, как да накара братчето и да стане. Как си ткала и решила. Саша направа нещо, става, отрязва платното от просното от нищетите, увива го, слага му една пръчка, така за това, и го увива, като невеста я прави. Облича я и отива там пред братчето и казва, стани, Еню, стани, братче, стани, мило братче, стане, е дошла невеста да ти стане, стани, братче, да я видиш. Тогава той последни сидички намира, отваря очите, разтваря ръцете да я прегърне и в този момент издъхва. Когато вече той се отървал от тези мъки, Господ тогава решил, пуснал дъжд, обилен дъжд, напоило земята, развила се природата отново, потекли рекичките, водичка одимело и така се съживила природата. Когато хората наблюдават и видяли цялата тая история, какво е станало, решили този ден да го обявят като празник, да го посетят на билките, с които да лекуват болните, които са залягали, защото и за това момче много билки са донасяли, ама нищо не помогнало. Чак това помогнало. И затова го нарекли на името на това момче, което е изстрадало, казало се Еню, и определили този ден в годината да не се работи нищо. Ако на този ден работиш, цяла година ще боледуваш. Посвети го на билките, отиди си, набери си билки, празнувай, весели се и не работи, за да бъдеш здрав през годината. Малко е тежичко, че да, ама днеска това не се прави, не се плашете. Днеска вече младите си решават. Оле, бабо, това е наистина красива история. Да. Но ми стана много тъжно. Вчера с момите ходихме да правим едни пръстени и китки. Я да видим какво е с нас. Да, вчера на днешния ден и това се прави. И това се прави. Айде, че да видим децата се там. На Еню ден всички моми се събират и обличат едно 5-6 годишно момиченце като полука с дълга бяла риза и червена връхна дреха. Забуват го с червено поло. На главата му поставят сребърна пара и венец от пиловче. Момите вдигат Еньовата буля и цялото шествие започва да обикаля селото, нивите, градините, кладенците и чешмите. С тази ритуална обиколка те искат да измолят от свети Еньо здраве и плодородие. След обхождането започва напяването на молените китки. Еньовата буля изважда една по една китките. В това време момите припяват, като наричат за какъв момък ще се мъжи съответната девойка. Черни бутуши на кон яздят. Чия е китката? Браво! За търговец ще се ожениш. Синьо небе, ясна звезда. Чия е китката? Браво! За хубавец ще се ожениш.
Древно просо през след пресипва. На кого е тая китка? Чудесно! За съсед ще се ожениш. Златото яга и се уходи. На коя мума е тая китка? Браво! За кмет ще се ожениш. Мокри гащи из върлина. Чия китка? Чудесно! За рибар ще се ожениш. Червено вино, стъклена чаша. На коя мума е китката? За кръчмар ще се ожениш. Черно мастило, бяло книже. Чия е китката? Браво! За учен ще се ожениш. През дол бяга, върви стяга. Чия е тази китка? Браво! За хайдутин ще се ожениш. Коза връщи през дъбрава. Чия е китката? Браво! За гайда ще се ожениш. Накрая момите измиват лицето на неговата поля с водата от котлето, обличат я с нови дрешки и я връщат на майка. Много ми хареса, бабо. А какво друго се прави на Еньов ден? Защо точно днес се берат билките? Еми, Чедо, защото точно днес слънцето се е изкачило най-високо. То цяла година, нали, върви, върви нагоре, дига се, дига, дига. И на днешния ден то е най-високо. Там се е окъпало в жива вода и е щастливо, весело, е трепти. Тие два-три дена, то просто трепери като отгоре и със своите лъчи облива цялата природа. Тези лъчи насищат билките с най-голяма сила. На днешния ден те са най-силни, най-лековити. Затова, както казахме в приказката, в легендата, те са свързани. Затова се бъдат на днешния ден. Ами, бабо, как ги берете, а и кой може да ги бере? Ами, Чедо, всеки може, ама трябва да са предимно жени, които познават билките. Децата могат да помагат, ама то не знае, може да вземе нещо, което не е редно. Затова отиват по-млади жени, бабите, най-много бабите знаят. Отиват рано сутринта преди изгрев слънце на русата, защото като пипаш така русата, ако те бъдат ръце и нещо в крака такова, самата руса е лековита, самата руса. И те берат цветята по полето, покрай градини, покрай горите, пеят се песни, весело е, много е весело, всекакви билки, каквито намери, само това, което го познаваш. Няма ли познаваш, няма да бариш. И като вървиш, Чедо, трябва да внимаваш, не може да попаднеш никъде на някое самовилско. Там има едни дървета, където под самовилите се събират и тревата е оттъпкана, там няма да стъпваш. Иначе всичко се събира и трябва да се внимава кога се бере това бършляна. Защото бършляна, ако запомнете, е самовилска билка, но се събира и трябва да го има във всеки дом, затова го има и на сватбите го слагат. И на венеца го слагат, и в билките, които се берат, защото къща, където има бръшлян, пък бегат самовилите. И затова всичко, да го се събира, който, нали, ги познаваш. Ами този красив венец, кой може да го плете и кога се плете той? Чедо, ами бабите, които са работили, които са дали цветята, билките. И като набереме билките, минаваме всичките жени, които сме най-напред през лековитите извори, да си напълним водичка, защото на този ден пък и лековитата вода е най-силна, най-лековита е. Наливаме си водичка, измиваме се там и с тая вода, която я донасеме дома, напръскваме цялата къща, обливат се всички у дома семейството, това се прави едно еньовско къпане за здраве и навръщане жените минават през реката боси. За да може да се пречистят, нали, всеки носил през годината може да си боледува. Обаче минавайки през реката, ти се пречистваш. И тогава отиват при една жена, която е най-възрастната билкарка, и там се плете венеца. Ама песни е, врътка е, играят, пеят. Много интересно. Бабо, вие правите всичко с песен на уста. Я да чуя една песен от вас. Ами добре, Чедо, и ти да се научиш да дойдеш да пееш с нас. Айде се повядай.
тези билки, бабо? Може, Чедо, та да но ги запомниш, Чедо, и ти да казваш на твоите деца един ден. Погледни колко са красиви само, колко са светли, свежи, толкова и силно лековити. Така, най-хубавата и най-важната билка за днешния ден, това е Енювчето. Затова носи и нейното, това име. Енювче, Енювден. Тя е най-силната билка, билка наречена на дълголетието. Защото от много болести лекува, като започнеш, нали, от черен дроб, дълак, нерви, бъбреци, за много неща. За успокоение се вари чайче и ще си пиеш. Много е хубаво, можеш да се подържиш малко. Това е камшик, което се използва за лечение на бъбреци. Това е бял равнец, който е за женски болести, за много. За много болести се използва. А това е царицата на билките. Жълтия кантарион, който лекува също много коремни болести, предимно язвените болести, и във всеки дом трябва да го има това нещо. Това е здравец, познавате го всички. От него през годината майките, когато си къпат децата, откъсват листенца, слагат го в банята да ги къпат, да са здравички. А тук съм поставила с коренчета здравец. Всеки да запомни, когато отива да бере здравец, да оскубне с коренче толкова коренчета, колкото са членовете на семейството. И всеки си взима едно коренче, посажда си го и си се грижи за него. Което коренче най-весело и бързо се развива, той ще бъде най-здрав. Затова трябва да внимавате как ще си ги пазите. А това е Босилик, познат на всички, който е, освен че гони демоните, дава и здраве. Той е най-силната антидемонна билка. С него се прекажда, знаете, винаги той присъства и на хубави работи, и на лоши, на всичко, защото това гони демоните. Когато някой в семейството се така почувства притеснен, взима се от Босилек, взима се от... Те са много билки. Така, това е другото. Много са. От различни билки се запалват, исках да ви кажа. Запалват се сухи билки в къщата, когато някой се почувства недобре притеснен. И се затварят вратите и прозорците. Запалват се и се задимва цялата къща, трябва да бъде опушена. Когато се опуши, отварят се прозорците и така излиза всичката такава негативна сила. Това е чайче. Познаваш го? Yeah. Най-хубавия чай. Балкански чай, мащерка. А това, това е много интересно. Това е за момите и за ергените. Това е въртиката. Ако искаш да завъртиш някоя мома или някой ергенин, взимаш от това, сваляваш и го напръскваш. Нема лабаво, брат, че при тебе. Ето, заповядай. Това е слезката, слезе. Това се използва най-много за гърло, като те боли, когато си настинал. Толкова мекичка билка е и за рани също. Стриваш и слагаш на раничките. Да. Това е бръшляна вече, както ви казах. Той се използва, за да го има във всяка къща, да ни предпазва от самобит. А това е огничавата билка. Трябва да знаете, че в семейството на времето много се е държало на стоката. Имало е болести както по хората, така и по стоката. Тази билка се събира, стрива се в солта на овците и се накръмват и така се предпазват от болести. За стоката има още една, това е пък така наречената млечка, млечник, която ако видиш, че засушава се, няма млекото, е слабо, от това също в солта се слага и се увеличава млекото на овците. А това е за бъбрици. Най-силната билка за бъбрици, освен камшика, който ги дадах, това е също за бъбрици. Разбива камъни даже, даже и загноели бъбрици са в
хората се обаждат, че ги лекува. Това е риген, също пилка за чай. Това е жълт равнес. Белия равнес, къде е пришъл? Така имаше. Жълт равнес заедно с белия равнес, той се използва пък за такива възпаления на пикъчните канали. А това пък тук е. Това е също разстройство. Ако него има беля, свалява си една билтичка, проблеми няма да имаш повече. А това тук е Янка, която носи също името на старо време. Най-старата билка е Янката, която се е използвала, като изкарат момите, нали, при кията да я фане слънцето и като я прибират, после слагат така в съндъците, да не ги ядат молци. Това е пелин, антидемонна билка също. Също и за апетит, когато ни яде некое дете, сваряваш му билкичка, много е горчива, ама пък е много силно. И затова във всяко семейство, правете си сметка, стъркче пелин трябва да има. Гони демоните, гони злите сили, гони самовидите. Това е както е башляна. Много са билките, набързо само това е също от грамада здравец и от и горецвет. Е. А това е такава жълта тинтява, също се използва при ракови заболявания и други. А това е много важна билка. А, да и сега на кой ще се падне. Това е така наречената обичниче. Ако искаш некои да те залюби тази билка, това е омайничето. Ставите ми като обичниче, ама омайниче. Запомнете я. И така, всички други ги покажа. А, има и ливадна детелина. Още едно е много важно. Ливадна детелина, тя също се използва за успокояване на нерви и така нататък. А това, това е ръката на Света Богородица. Богородичната билка, която виждате и ръчичките, има си ръчички. Тя предпазва майките, предпазва децата. Когато някоя жена не може да зачене, от това се вари и се пие и се слага под възглавницата. Тази билка, това е ръката на Света Богородица. Освен това, много помага и при цистити. Много силна билка, но много рядко се среща. Така, Чедо, много има, цял ден да ти говоря, няма времето да ни стигне, хайде да приключиме, който иска, после да заповяда, може да си вземе билки, каквито иска. А баба, как се съхраняват тези билки? Ами, Чедо, тези са как сме ги навързали, ако иска да не ми ти пречат, да ги сложим, да не килим, че го може би, да не ти пречат. Както сме ги наредили така, как ги сложим? Тук били равнеци ми. Както сме ги набрали сега, това, което е на венец, сложено е на венец. Останалите се навръзват така на малки топчички и се така поставят се под навес някъде у дома, да не ги вали времето, нали? И се изсушават. И през годината каквото искаш да ползваш, откъсваш ти от него и си ползваш. Също се прави и с венеца, така се запасва. Ами бабо, кой може да мине под венеца? Ами Чедо, когато вече всичко е приключило, това сме го направили, билките са навързали, остава най-важното да се мине под венеца за здраве и да се поливат всички, които са минали с мълчана вода. В китката, която се приготвя за мълчаната вода, има здравец, има босилек, еньовче и пелин. Това са задължителните билки, с които се пръскат всички, които са минали под венеца. Като най-напред под венеца минават децата, малките, понеже най-много са радостни такиви, нетърпеливи горките, после по-младичките и накрая най-възрастните минават. И сега, ако е настъпило това време, предлагаме всички, които желаят да заповядат на сцената да минават под венеца за здраве. Роселина, да си живо и здраво, голям да пораснеш. Roselina, mori, rosem, prala. Roselina, mori, rosem, prala. Roselina.